Предната неделя започнахме една серия от проповеди, която се казва да имаме изправни взаимоотношения с Бога. Ако се спомните, говорихме за това, че добрата новина, че има добра и лоша новина в благовестието. И ако не кажем лошата новина, добрата новина в крайна сметка се обезмисля. Говорихме за това, че лошата новина е, че Божия гняв се открива върху всяко нечестие по лицето на земята. И съответно видяхме една нисходяща просто деградация за пропадането и буквално прогниването, деградирането на човека, когато Бог няма в неговия живот. Така че това е лошата новина. Божия гняв се открива върху всяко нечестие и неправда. И другото е, че ако си затънал и си започнал да затъваш от блатото на греха, не можеш да изплуваш сам. Нуждаеш се от Спасител. Нуждаеш се от някой, който да ти протегне ръка и да ти извади. Това беше предната служба. Днеска е втората тема от тази серия проповеди – да бъдем в изправни взаимоотношения с Бог, истинско покаяние. Нека да прочетем от посланието към Римляните 3 глава, 9 стих надолу се казва следното. Тогава, що следва? Имаме ли ние някакво предимство над езичниците? Четете от посланието към Римляните 3 глава, от 9 стих до 20. Имаме ли ние някакво предимство над езичниците? Никак, защото вече обвинихме и юдеи, и гърци, че те всички са под грях. Както е писано, няма праведен ни един, няма никой разумен, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, заедно се развратиха, няма кой да прави добро, няма ни един. Гроб отворен е гърлото им, с езиците си ласкаят, а спидова отрова има под устните им. Техните уста са пълни с клевета и горест, нозете им бързат да проливат кръв. Опустошение и разорение има в пътищата им и те не знаят пътя на мира. Пред очите им няма страх от Бога, а знаем, че каквото казва законът, казва го за уния, които са под закона, за да се затулят устата на всеки го и цял свят да се доведе под съдбата на Бога. Защото нито една твар няма да се оправдае пред Него чрез дела, изисквани от закона, понеже чрез закона става само познаването на греха. Спомнете се, че говорихме за това нещо. Закона не е предвиден да ни спаси. Така наречените Божии заповеди. Много често пъти хората казват, говорят за 10 Божии заповеди. Но те не са 10, те са 613. Така че тези заповеди или така наречения закон не може да ни спаси. Чрез закона става само познаването на греха. Ето защо, че закона четахме в Новия Завет предния път с вас, на предната служба, че законът е детеводител към Христос. Тоест, той ни води при тази нужда от Спасител. И вижте от 21 стих как продължава. А сега и независимо от закон се яви правдата от Бога, за която свидетелстват закона и пророците. Сиреч правдата от Бога чрез вяра в Исуса Христа за всички и на всички, които вярват, защото няма разлика. Понеже всички се грешиха и не заслужава да се прославят от Бога,
а с Неговата благост се оправдава даром чрез изкуплението, което е в Христа Исуса, когато Бог поставя за умилостивение чрез кръвта Му посредством вяра. Амен. И сега забележете какво се случва. Понеже закона не може да ни спаси, закона единствено и само ни показва, че ние сме грешни и че ние сме вкусили от греха и че се нуждаем от Спасител. И тук ясно се казва, че Той е Спасител, е Исус Христос. И тази правда, която се открива, тя се открива от Бога чрез вяра. Едно единствено нещо, което Бог казва на човека. В Римляни 6 глава, също това послание на апостол Павел, Римляни 6 глава, последния стих, 23 стих се казва: защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Тук много ясно се казва отново двете части на благовестието. Лошата част и добрата част. Лошата част, заплатата на греха е смърт. Когато говорим за смърт, тук не става въпрос за човешка смърт. Тук писанието говори за вечна смърт. В книгата Откровение на Йоан 20 глава 15 стих това състояние е описано като втората смърт. И това е състоянието, в което неправедните мъртви идват пред Бога, биват осъдени и след това завинаги биват отделени от Бога, от Неговото присъствие, хвърлени в огнения пъкъл. Така че когато се говори за платата на греха е смърт, вярно е, че Адам умря след като вкуси от греха, но това е само едно малко последствие, че физическото тяло в крайна сметка има физическа смърт. По-лошото е и по-опасното е духовната смърт. Защото според Библията, когато се говори за тази смърт, това означава завинаги да бъдеш отделен от източника на живота. И когато Библията говори завинаги, това наистина е завинаги. Знам, че по някой път е трудно, специално на нас, често пъти в България, понеже сме заобиколени от много примери около себе си, където уж нещо някого го осъждат за 20 години, пък той след 5 години излиза на свобода. И няма логика да излезе, но излиза. Или пък някой извършва престъпление, отнема човешки живот, нали, и уж го осъждат за няколко години, а той даже не влиза в затвора. И това има хора, които си мислят така, да, то вечна смърт, нали, ама то не се знае, то може да има такива прави пътища, гъси, нали, вратички някакви. Но истината е, че там при Бога няма такива неща, няма вратички, няма къси пътища. Всичко е в вечно състояние. От момента, в който душата излети от тялото, тя преминава в вечността. В вечността промени не се извършват. Просто в вечността промяна няма. Промяната е днес, промяната е сега. Все още има време за промяна, докато сме тук. Когато обаче душата не отиде в вечността, промяната свършва. Няма време за промяна. Нищо вече не се промяна. Не се променя. Ето защо писанието казва, че от момента, в който настъпи смърт, душата отива на съд. Няма време за промяна. Промяната е тук, днес и сега. Ето поради тази причина писанието казва, заплатата на греха е вечна смърт. И ние го казахме предния път. Когато човек е затъвал в платото на греха, нещо го тегли, го тегли, го тегли и го претегля надолу и надолу и надолу и той потъва. Той не може да изплува. По никакъв начин не може да се изправи. Религията не може да му помогне.
Казахме различни мъртви традиции, обичаи, не могат да ти помогнат. Спазването на някакви неща, които имат външна религиозност, но всъщност нямат стойност пред Бога, не могат да ти помогнат по никакъв начин. Нуждае се единствено от Спасител, от този, който изкупи цялото човечество от греховете, и това е Исус Христос, нашия Господ. И тук се казва следното. А наградата коя е? Заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот с Христа и с нашия Господ. Вечен живот означава завинаги да бъдеш съединен или завинаги да бъдеш с Бога и с Неговото присъствие, заедно с ангелите, заедно с всички свети. И преминаваме към днешната тема. Истинско покаяние. В Евангелието от Матея 3 глава искам да прочетем част от една проповед на един Божий човек. Прочетеме от 1 до 8 стих. В одния дни дойде Иоанн Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: покайте се, понеже наблизи Небесното царство. Защото този беше, за когото се е говорило чрез пророк Исаия, който казва: глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките за Него. А той е Иоанн, носеше облекло от камилска косина и кожен пояс около кръста си, а храната му беше акрида и дивмент. Тогава излизаха при него от Йерусалим цяла Юдея, цялата юрданска околност и се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. А като видя, че мнозина от фарисеите и садокеите идеха да се кръстят от него, рече им: рожби и хитнини, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасяйте плодове, достойни за покаяние, и не мислете да думате: Авраам е нашия баща, защото ви казвам, че Бог може от тия камъни да въздигне чада на Авраама. И така, забележете първата дума, която каза този човек, Иоанн Кръстител: покайте се. Когато Исус Христос започна да служи публично на множествата, четеме в Марко 1 глава 14 и 15 стих, какво казваше Исус: Божието царство наближи, и след това, за това покайте се и повярвайте в благовестието. Така че тази думичка е първото нещо, което вестителите на благовестието в Новия Завет започват. Покайте се. Покайте се. Ще поговорим малко за истинското покаяние. Забележете, че точно когато Иоанн Кръстител започна да говори за покаяние, покайте се, той кръщаваше хората и неговото кръщение беше свързано за покаяние на греховете. Приготвяше пътя за Господа. Той беше пророческия посланник, който беше, за него беше пророкувано, че той ще приготви пътя за Господа. 700 години преди той да се роди, пророк Исаия пророкува за Иоанн Кръстител, че той е пророчески глас, глас на един, който вика в пустинята. Така че служението на Иоанн Кръстител, според Исус Христос, той каза, че той е най-голям от пророците. И той беше изпратен, Иоанн Кръстител, пророк на Бога, беше изпратен, за да приготви пътя на Господа. И основна част от това, което той говореше на хората, беше да се покаят от своите грехове. Забележете, че Иоанн Кръстител проповядваше: покайте се, и други неща споделяше. Но основно говореше: покайте се, и хората започнаха да идват. Така ли е? Но в един момент започнаха много фарисеи и много садокеи да идват да се кръстят.
И тогава той ги погледна и им каза: «Вие сте рожби Египет». Забележете, че Иоанн не беше от тези хора, които просто винаги гадят хората с някакви думи или се опитваха да се харесат на хората. Той беше директен човек. Той каза: «Вие сте рожби на отровни змии. Вие сте змии». Какво им каза той? Защо им каза: «Вие сте змии»? Змията е символ на дявола в Библията. Рожби на дявола, рожби и хитнени. Защо им се ядоса? Защо им се развика на тия хора? Защото те искаха, забележете, външно да бъдат кръстени, тъй като беше започнало да става популярно да отидеш и да бъдеш кръстен от Божия човек, от Божия пророк Иоанн, да бъдеш кръстен във вода. Обаче той видя нещо много важно вътре в тях. Той видя сърцата им. И той им каза: «Как не ви е срам, как не ви е страх?» Перефразирам: «Нямате ли страх от Бога? Идвате външно да се кръстите, уж, че се покаявате, а отвътре, какви сте отвътре? Варосани гробници». Нали? Откъде се беше научил Иоанн той да проповядва братовчетно? Иоанн и Исус бяха братовчети, нали знаете? Братовчетно по-късно и той тъй говореше на фарисеите. Варосани гробници, рожби и хиднини. Защо? Защото отвътре бяха пълни със зло. А външно искаха да кажат: «Ето, ние се покаяваме». Така че темата ни е истинското покаяние. Аз знам, че това не е нова тема за вас. Аз знам, че много пъти сте слушали за думата покаяние. Но забележете, че темата ни е истинско покаяние. Защото още във времето на Йоанн Кръстител се намираха лукави хора, които да имитират покаяние. Опитваха се външно да имитират, но в сърцето си, сърцата им бяха зли, сърцата им нямаше не плода, който Бог търси. И какво каза Йоанн Кръстител в 8 стих? Затова принасяйте какво? Принасяйте плодове, достойни за покаяние. Знаете ли, хората много често пъти гледаме външното. Впечатляваме се много от опаковки. Ако една стока може да е буклук, ако е опакована добре, много лесно се продава. Само че като отвориш опаковката и като вкусиш шоколада, в който има черви, аз съм намирал шоколад с черви. Нищо, че е хубава опаковката, аз съм намирал и съм купувал. Като видиш как щъкато не е с белички работи вътре в шоколада, колкото и да е лъскава опаковката, красива, с червено направена, няма да казвам фирмата, да не мога видите в продуктово позициониране, но колкото и да е лъскава опаковката, колкото и да е скъп шоколада, като е пълен с черви, ще ми се едете шоколад, честно ме питам. Ще ми се отчете да едете шоколад, доста време няма да искате да вкусите, когато тази картина ви излиза пред очите. По същия начин е и с покаянието. Пророкът им каза: «Ей хора, ако ще се покаявате, трябва да имате плодове». Плодове! Трябва да имате плодове в живота си, достойни за покаяние. Не само думи, не само приказки, не само тук елама потопи, за да може другите да ме видят, че аз вече съм такъв и онакъв. Плодове, достойни за покаяние. Бог търси плод. Така че първата реакция на грешника спрямо Бога е покаяние. Ние се обръщаме и искаме от Бога Бог да не прости греховете. И така, гръцката думичка, която се използва, покайте се, това е глагол, който означава в старогръцки метаноим, който буквално означава да променя мисленето си. Нека да видим какво означава покаянието според Библията. На първо място, да променя мисленето си. Промени начина, по който мислиш. Интересното е, че еврейската дума за покаяние от Стария Завет –
наблягахот на нещо друго важно в самия процес на покаяние. То е обръщане от греха. Обръщане от греха. Така че сумарно, ако трябва да дадем определение, какво представлява покаянието. Гръцката дума е метаноя, глагола е метаноин. Какво представлява покаянието? То започва отвътре навън. Вътрешна промяна, вътрешна промяна, която започва в мисленето, която се изявява вече чрез външни дела. И тук става въпрос за обръщане от греха. Ако трябва да наречем с една дума, какво представлява покаянието? Покаянието е промяна. Искам да запомните това. Ако тая сутрин някой опита, какво запомните от проповедта тая сутрин? Истинското покаяние е промяна. То е промяна. Ето защо фалшивото покаяние, фалшивото покаяние може да има изповеди, може да има някакви външни неща, присторени реакции, какво ли не. Когато обаче няма промяна, истината е, че покаяние всъщност няма. И дори някой да идва, защото знаете ли, айде да поговорим малко за това, какво не е покаянието. Покаянието не е съжаление за греха. Библията дава един пример за Исав, след като брат му Яков го измами, той отиде и започна да плаче с висок глас, казва Библията, на баща си Исав почна да плаче и казва: Тате, благословима е мене, и въпреки, че много плачеше, Новия Завет казва, че той не намери място за промяна в ума си. Тоест, това, че някой скърби, това, че някой плаче, не означава, че се покаява. Ние по някой път си мислим, ей, той гледай го как плаче. Значи човека се покаява. Аз съм виждал хора през годините, реве с крокодилски сълзи, има чувство, че има кранчета на очите и в един момент е така сякаш се отключва тия кранчета и човека почва да плаче, да плаче, да плаче и след това става и се продължава в греха. Така че съжалението за грях не е покаяние. Други път смятат, че покаянието е просто само да кажат или да изповядат греха. Това пак не е покаяние. Да изповядаш греха, това е чудесно. Обаче не си ли промениш мисленето, всъщност няма покаяние. Други хора пък под въздействието на вина застават и казват: абе, ако има нещо, прощавайте. Убеден съм, че ако влезе във вас, обира ви къщата, насоча пистолет срещу вас, срещу децата ви, и накрая си пъзнат пищол, джобе да кажа: и хора, ако има нещо, извинявайте. Съм сигурен, че няма да ми повярвате, нали? Така ли е? Ще ми повярвате ли, че аз съм покаян? Сега извинявайте, ако има нещо тази вечер, добре ми дръпнат вашите пари в моя джоб, нали, изплаших във малко, но ако има нещо, прощавайте. Нали, и просто да се излязва. Сигурен съм, че кажете, че ще поправим. Какво значи, че ако има нещо? Или го има, или го няма. Не знам защо, обаче много вярваше точно така. Ако има нещо, нали, ако има нещо, ако има нещо, или го има, или го няма. Тук е важно да кажем също нещо относно покаянието. Невярващите хора се покаяват за грях. Вярващите за грехове. Ние правим точно обратното. Боже, еди кой си? Той не вярва в тебе. Изобличи го, че и прелюбодеец. Изобличи го, че и крадец. Пък сега ти едно си си каза, какво ма молиш? За какво ма молиш? Аз вече съм казал, за какво изобличавам невярващите. Е, за какво ги изобличава Господ невярващите? Само за един грях. Евангелието от Йоанна, 16 глава,
се казва, че Святия Дух ще изобличи света за грях, а не за грехове. Света за грях, за един единствен грях. И малко по-нататък се казва, което е грях. Кой е? Някой знае ли? Кой е греха, за който Святия Дух изобличава невярващи хора? Неверие, точно така. Защото не вярват в мене. Ти се молиш, Боже, изобличи го, че той е крадец. Боже, изобличи го, че той е прелюбодеец. Пък Святия Дух ти казва, аз си знам работа. Ти се молиш, кого се молиш? Но аз си знам работа. Защото най-важната нужда на един невярващ човек е да повярва. Бог го знае това нещо. И Бог много добре знае, че един невярващ човек, който не познава Бога, той няма силата да се промени. Така ли е? Може ли някой да направи себе си, че си праведен без Бог да му помогне? Може ли някой да се промени или да стане малко по-добър в утрешния ден, без Бог да работи в живота? Няма как да стане. Е, защо тогава Господ да го прави? Затова Господ изобличава невярващите за един грях. За това, че не вярват. За неверие. А вярващите се погайваме за грехове. Какво правим и ние? Обръщаме неща. Боже, невярващите, изобличи ги, че той лъжи, че той краде, че той това, че той това. А пък за нас, ако сме сбъркали, Боже, прости ни. Така ли е? Аз съм правил така. Не знам за вас. Боже, ако съм сбъркал, това значи, ако съм сбъркал. Ако си сбъркал, кажи къде си сбъркал. Ако чувстваш обвинение по някакъв начин от твоята съвест, отиди време. Седни с Библията. Кажи, Господи, сбъркал съм. Покажи ми къде съм сбъркал. Мислиш ли, че Святия Дух няма да ти покаже? Нали? Ще ти покаже. Почувстваш, че нещо не е наред, отиди време. Попитай Господ, Той ще ти покаже. Но моля, да ги нямаме такива извъртания. Ако съм сбъркал, простете ме. Или си сбъркал, или не си сбъркал. Ако си сбъркал, кажи къде си сбъркал. Ако трябва да отидеш да си поискаш прошка, иди и го направи. Ето защо всички ние, като вярващи, си покайваме за грехове. Което означава, че Святия Дух като ни изобличава, Той ни изобличава за нещо конкретно. Пък ще ви кажа, дявола, когато обвинява, дявола обвинява общо. Няма любов в тази църква. Няма това, няма това. Това е обвинение. Аз, това не е изобличение. Защото в крайна сметка няма нищо конкретно. Така че ние трябва да се научим да разпознаваме кога Святия Дух изобличава и кога дявола ни обвинява, защото това са два различни извора, два различни източника. Така че в самата дума покаяние, говорите за това какво не е покаяние. Покаянието не е съжаление. Покаянието не е просто само изповед. Покаянието, казахме, е процес, в който има промяна. Амин. Процес, в който има промяна. И искам три простички неща да споделя с вас относно покаянието. Три простички неща. Три простички факта. На първо място, покаянието е заповед. В Деяния на апостолите 17 глава може да отворите заедно с мен. Това е част от проповедта на апостол Павел. Тридесетия и 31 стих.
прочее, без да държи бележка за времената на невежеството, сега заповядва на всички на човеци, навсякъде да се покаят. Тъй като е назначил ден, когато ще съди Вселената справедливо чрез човека, когато е определил, за което е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. Амен. Забелязвате ли какво се казва тук? Ние много често пъти говорим за 10-те Божи заповеди. Нека да ви покажа още една заповед в Библията, която обаче е в Новия Завет, която обаче се отнася за всяко време, което включва и вчера, което включва и днес, което включва и утре, и всички човеци. Няма значение, вярващи, невярващи, всички човеци. Така че Бог е заповядал покаяние, заповядва на всички човеци, навсякъде да се покая. Забележете, че се казва още нещо важното. Бог без да държи сметка за времената на невежеството. Хората няма да имат извинения. Някои хора ще кажат, ама аз не знаех, ама аз не разбрах. Е, няма как да не знаеш и да не си разбрал. Има толкова много свидетелства, които Господ е дал в този свят. Свидетелство чрез природата, че има Творец, свидетелство по най-различни начини, така че свидетелство чрез църквата. Той е заповядал на човеците да се покая. Защо Бог заповядва покаяние? Забележете, не ако иска човеците, а се казва заповядва на човеците да се покаят. Знаете ли, ние като благовестваме казваме на хората, ако искаш, а Бог казва заповядва. Това са две различни неща, нали? Аз този урок го разбрах в казармата много лесно. Когато някой ти заповяда да направиш нещо и ти не го направиш, има ли право да те съди? О, да. Не дай си Боже пък във военно време да ти каже някой, както аз бях в такова поделение с такива специални техники, машини, нали, засичахме вражески самолети и в бойно време на мен да ми каже лейтенанта, я направи това или стреля я, така, а, ще стрелям. Няма да стрелям. Какво става? Направо отивам на военния съд, а това в военно време най-често присъда е смърт. Защо? Защото заради моето непокорство могат да избият всичките хора около мене. Защото когато си на война, стреляш. Ако ти стреляш първи, добре. Ако ти стреляш първи, може и ти никога повече да не можеш да стреляш. Или ти стреляш, или те пострелят. Така че, това го разбравя в казармата. Когато някой ти заповяда, той после има право да те държи отговорен. Е също нещо и с Бог. Той заповядва покаянието. Ако Бог беше казал на хората, ако искате, може да се покаяте, ако искате, може и да не се покаяте, хората ще чак се кажат, ето на избор, демокрация, право, имаме право, можем да направим това и това, но Бог няма да има право да ги съди. Защо Бог заповядва покаянието? Вижте 31 стих. Защото е назначил ден, когато ще съди цялата Вселена, чрез човека, когато го е определил, като го е възкресил от мъртвите. Кой е той? Исус Христос. Защо Бог заповядва покаяние? Защото в това се крие Неговата милост. Единственият начин човек да избегне съда, когато Бог ще съди цялата Вселена, единственият начин е като се покая. Защо Бог казва за всички човеци да се покаят? 2 Петро 3 глава 9 стих, знаете ли какво казва? Че Бог дълго търпи. Защо? Защото иска всички човеци да се покаят. Виждате ли, Бог иска живот за всеки един от нас, вечен живот. Той иска да бъдем завинаги с Него в вечността. Обаче, точно поради тази причина,
е заповядал покаянието. Така че правилното благовестие, Бог заповядва покаянието. Мой приятел, ти сега какво ще направиш? Той заповядва да се покаеш. Знаете ли, има хора, които не обичат заповедите. Но аз в казармата разбрах, че заповедите са хубаво нещо. И във военно време, когато ти кажат заповед, покорството на дадена заповед може да ти спаси живота. И обратно, непокорството на дадена заповед, или както казват на арамейски език, да му дадеш свободно, правиш се на голямата работа, няма да го правя това. Непокорството на дадена заповед носи винаги негативни последици, може да ти костят дори живота. Така че, Божиите заповеди са добри. Тук много ясно се казва, че покаянието и да се покаяш е заповед от Бога за всички човеци. Защото хората, когато се покаяват, те призовават Исус Христос като Спасител, призовават Исус Христос като един, който е изкупил техния грях. Ние говорихме с вас за това. Всеки, който повярва, че Исус Христос е умрял за него на кръста, че Исус е бил погребан и че на трети ден е възкръснал от мъртвите, всеки, който вярва това, поиска прошка от Бога, на базата на тази вяра Бог му прощава. Така че ти призоваваш Христос като изкупител. Христос като един, който ти прощава греха. Забележете, ако не срещнеш Христос като Спасител, ще се наложи да го срещнеш като съдия. Същия Той Христос, който спасява сега, е същия Той Христос, който ще дойде да съди живите и мъртвите. Уния, които нямат взаимоотношение с Него като Спасител, ще се наложи да го гледат очи в очи като съдия. Спомняте ли си, че преди две служби мисля, споделих с вас, че в книгата Откровение на Йоан се казва, че второто триумфално завръщане на Христос, че Христос, когато дойде, народите плачат. Спомняте ли си това? Народите плачат. Защо плачат народите? Защото Христос няма да дойде като Спасител. Той идва като цар. Той идва като праведен съдия, който идва да съди живите и мъртвите. Той не идва като един, който да подава ръка. Сега е времето, когато Той подава ръка. Сега е времето за спасение. Защо народите ще плачат ли? Защото няма да има време. Няма да има време за покаяние. Няма да има време за промяна. Ето защо сега е времето. Сега е благоприятното време. Сега е спасителният ден. Сега е времето, когато хората да се обърнат и да се покаят. И ние трябва да кажем истината на хората. Не искаш Христос да ти е Спасител, ще се срещнеш с Него като съдия. Втория факт относно покаянието. Покаянието, истинското покаяние, ние вече го казахме, истинското покаяние е промяна. Промяна в мисленето, промяна в която ние изоставяме греха. Харесвам думата обръщане. В Евангелието от Лука 15 глава можем да видим от 10 стих надолу притчата за блудния син. Нямаме време да разглеждаме цялата притча. Но искам да видите внимателно как блудния син се завърна в дома на баща си. Това е един от най-добрите примери в Новия Завет за истинско покаяние. И ако разгледате историята, ще видите, че големия брат и той имаше нужда от покаяние, само че той не се покая. За какво трябваше да се покая големия брат? Той мразеше брат. Той дори каза на баща си, а за тоя твой син, той не каза за брат ми, който се завръща. Той каза, той е твой син. Познайте какво имаше в сърцето на големия брат? Мразен.
Само, че вместо да... Знаете ли, много често пъти хората в църквата са като големия брат. Като дойде някой, който е различен от тях, като дойде някой, който е, примерно, пиян, залян или от улицата, или с греховете си, и просто има хора като големия брат. Ах, гледай го той, ах, не мога да го понасям. И големия брат трябваше да се покая, само че големия брат не се покая. А какво да кажем за малкия, който видимо отиде и разпиля имота на баща си, проигра го, забележете как започна процеса на покаянието. След като вече нямаше какво да яде, първото нещо, което се случи, блудния син осъзна греха. За да може човек да се покаеш, трябва да осъзнаеш къде си сбъркал. Без това осъзнаване на греха ще го правиш отново и отново и отново и отново, защото не си осъзнал къде си сбъркал. Няма смисъл да ходиш да молиш за прошка някой, ако не знаеш къде си сбъркал. Защото след това отиваш пак и пак правиш същото. Именно защото не си осъзнал къде си сбъркал. Аз обичам да провокирам хората. При мен като дойдат някой за прошка и казват: Илко, прости ли, аз ги питам, за какво да ти прости? Кажи ми за какво да ти простя. Провокирам ги, защото знам, че истинското покаяние започва с осъзнаване на греха. Блудният син започна да разсъждава. Аз съм тук, искам да ям рошкове. Библията казва, че той стигна до толкова ниско положение, до толкова не беше на дъното, а не беше под дъното направо. Беше толкова ниско положение, толкова беше в немотията. Пишеше, искаше да яде рошкове. Моята баба правеше супа, прабаба ми правеше супа от рошкове. И аз знам какво е рошкове, защото съм живял и на село. Нали, искаше да яде тия охлюве, рошкове искаше, но нямаше кой да му даде, защото ги даваха на прасецата. Не че е ял, ами искаше. Т.е. той се облизваше при мисълта, че може да яде рошкове, но нямаше кой рошкове да му даде. Тогава той осъзна какво е станал и каза: ще стана. Първото нещо, което се каза, слугите на баща ми са където е по-добре и живеят къде по-добре. Аз ще се върна при баща си. Вижте, всичко започна в ума, той каза: аз ще се върна при баща си и ще го кажа: тати, съгреших против небето и против тебе. Направи ме като един от твоите слуги, не искам да бъда твой син. Така че вижте, забележете, първото нещо, което се случи, осъзнаване на греха. Второто нещо, което виждаме като промяна, имаше ли промяна в мисленето на малкия син? Имаше, той каза: аз ще стана и ще се върна при баща си. Да бъда тук няма смисъл. Това е много важно. Имаше ли промяна в мисленето? Имаше. Книгата Притчи има един добър стих, Притчи 28 глава, 13 стих, добър стих, който си говори точно за тази промяна. Там се казва: който крие престъпленията си, няма да успее, но който ги изповяда и оставя, ще намери милост. Искам да видите какво направи малкият син. Мисленето му беше различно. И той стана и каза: аз ще се върна при баща си. В пълен контраст, какво беше мисленето на големия брат, на Биг Брада? Какво беше мисленето на големия брат, който си беше в църквата, между другото? Той не продаде имота на баща си, но какво се случваше с неговото сърце? С неговото сърце беше: о, баща ми гласи тук голямо партие и ще го приветства той блудния син тук. Той е, който обиля парите, обиля имота и не опази нещата. Какво имаше при него? При него нямаше промяна. Той продължаваше да завижда. Сърцето му беше гноязло. Той започна да мрази брат си. Защото дори из крещяна баща си му каза: как може за този пройдоха деца върна, как може да го приемеш, че и папа ти ще правиш, и телеша колеш, а за мен,
Аз, който години наред съм ти бил тук, съм ти служил, за мен какво има тогава? Каза този твой син. Да, с гостта говориш за брат си. Този твой син. Виждате ли разликата между двамата братя? Така че имаше промяна в мисленето на малкия брат. Следващото нещо, той отиде и се върна при баща си. Не само имаше промяна, имаше дело. Отиде и се върна. Знаете ли, когато говорим за покаяние, тая дума покаяние означава още да смениш посоката. Сменяш посоката. Както блудният син стана и отиде при баща си, знаете края на историята. Баща му го чакаше, прие го, заколи го едно теле, сложи му мантия, сложи му пръстен и му каза, не си помисли да ми бъдеш слуга. Ти си ми син и аз те приемам като такъв. И го възстанови в синовна почет. И във всичко останали привилегии на синовничеството. Това е сърцето на нашия небесен баща. Но ви показах стъпките за истинско покаяние. Осъзнаване на греха, промяна в мисленето, обръщане от греха. Защото ще ви кажа, ако блудният син си беше останал в кочената, макар и да си беше променил мисленето, и да имаше добро намерение да се върне при баща си. Ако не се беше върнал при баща си, щеше ли да има покаяние? Ако не беше оставил греха, блудниците и така нататък, щеше ли да има покаяние? Сега разпознавате ли, защо често пъти виждаме фалшиво покаяние? Защото хората преживяват някакво мислене, изповядват нещо, обаче не се променят, не се обръщат. А в истинското покаяние има обръщане от греха. В нашето естествено състояние ние се раждаме грешници. И в нашето естествено състояние всеки човек се ражда обърнал гръб на Бога. И ако нещо не се случи в живота ни, ние умираме като врагове, обърнали гръб на Бога. Това е истината. Обаче, в момента, в който ние решим да се обърнем към Бога, да се покаем, ние правим едно завъртане на 180 градуса. Просто завърташ. И ако си бил обърнал гръб на Бога и си живял за греха и за този свят, като обърнеш гръб, тогава обръщаш лицето си към Бога и обръщаш гръб на кого? На греха и на света. Има обръщане. Има скъсване с греха. Има оставяне на греха. Както притчи 28 глава, 13 стих се казва, който го изповяда и остави, той ще намери милост. Така че виждате всички тези етапи на истинското покаяние. То винаги води в промяна. Ако аз кажа, че пътувам за София и трябва да сменя посоката на 180 градуса, това означава, че аз трябва да обърна колата и да тръгна за Варна. Но ако аз вървя за София и ви казвам, че се покаявам и след това пак ме видите в София, аз не съм се покаял, нали? Най-вероятно съм си играл с най-различни думички, имал съм намерение да се покая или съм се опитвал да изглежда, но няма промяна. Няма ли промяна в посоката? Няма покаяние. Така че блудният син намери правилната посока. Казахме, осъзна греха, промени мисленето си, върна се обратно при баща си, изповяда греха, каза, тате се греши против небето и против тебе. И в крайна сметка обърна гръб на греха и се обърна към баща си и той му каза, добре си дошъл, сине. Това, което Бог очаква от нас, братели, това е процеса на покаянието. Не е толкова сложно, но нека да ви кажа, когато липсва някой от елементите, покаянието в крайна сметка не е истинско. Така че казахме второто нещо за покаянието, то е промяна.
плода на покаянието е промяна. Аз съм променен човек. Да кажеш, че се покаял, това означава да сменил се посоката, променен се. Третото простичко нещо, което последва искам да споделим тази сутрин, просто покаянието е. Покаянието или в този процес на покаяние е дар от Бога. Дар от Бога. Покаянието е дар. По някой път хората не осъзнават, че да се покаяш, никой не може да се покая, приятели, без Святия Дух. Той е дар от Бога. И целият този процес е ръководен от Святия Дух. Бях шокиран преди известно време от едно силно свидетелство за мен на пастор Йоги Джо. Той каза, че е имал много добър приятел, в който заедно са учили библейското училище. След като завършат библейското училище, неговия приятел става пътуващ евангелизатор в Корея, а пастор Йоги Джо основава тази църква Юидо Фул Госпел Чърч. След известно време чува обаждане по телефона и му казват, един умиращ човек от болницата иска да разговаря с вас. И той поема слушалката и отвътре се чува много отпаднал глас. Пастор Чо ще дойдеш да ме посетиш. Кой си ти? Той му казал, аз съм твоя приятел. Помниш ли бяхме такива и такива? Той казал, да. Слушах много за чудесата, за знаменията, които са случвали на твоите евангелизационни походи. Той му казва, много те моля, ела бързо при мен, болницата умира, трябва да ти кажа нещо важно. Да съкрати историята, отивайки в болницата, този човек му казва, знаеш ли, допуснах точно тази грешка. Постепенно, заради чудесата и знаменията, сърцето ми започна да се възгордява. Сърцето ми започва да се възгордява. И стигна до там да взема да кажа, че нещата, които правя, които стават, не са чрез силата на Святия Дух. И че тези неща стават и чрез други сили. И той казва, аз похулих Святия Дух. И сега искам да ти кажа, умирам. Но даже не мога да те помоля да се молиш за мен. Той му казва, ма как така, защо? Той каза, знаеш ли, знам с ума си какво трябва да направи човек, за да се покая. С ума си го знам, но Святия Дух го няма. И сърцето ми е като камък. Още му побиват тръпки, като го чуят това нещо. Знаете ли, хората не осъзнават, че покаянието е дар. Знаеш ли, да се покаеш, това е дар от Бога. С една дума, ако Бог отекли духа си, ти няма да можеш да се покаеш. С ума си можеш да знаеш, какво трябва да направиш. С ума си, но искам да разберете живителната сила, която размеква коралното сърце, се нарича Святия Дух. Никой не може да се покая без силата на Святия Дух. И вижте къде е записано това нещо в Библията. Деяния на апостолите, 11 глава, когато за първи път апостол Петър беше ходил при езичниците. И 19 стих се казва, и тъй, ако Бог даде същия дар на тях, когато повярваха в Господа Исуса Христа, както и на нас. И вижте 19 стих, 18, извинявайте, като чуха това, те престанаха да възразяват и славяха Бога, казвайки, и на езичниците Бог даде покаяние за живот. На езичниците Бог даде покаяние за живот. И това нещо е дар от Бога. Това се случи в дома на Корнили. Тези хора получиха дара на кръщението със Святия Дух, изпълниха се със Святия Дух, говориха на непознати езици.
Но забележете какво казаха апостолите в разказа. И на тях Бог даде покаяние за живот. Покаянието е дар от Бога. И ние можем да се покаем единствено чрез силата на Святия Дух. Така че всеки път, когато ние можем да се покаяваме, трябва да си благодарни на Бога. Всеки път, когато можем да се поискаме прошка, трябва да си благодарни на Бога. Защото без Святия Дух и без покаянието този дар, ние не можем да се покаяваме. Но слава на Бога за това, че Святия Дух е с нас всеки ден. И ето защо, когато ние се молим за невярващите хора, Святия Дух идва, Той ги изобличава. И един човек е способен да се покая, когато Святия Дух работи в живота. Това са няколко простички неща, които говорихме за покаянието. Така че нека да сведем очи и да се помолим. Ако никога не си се покаявал пред Бога, ако никога не си помолил за прошка, без значение на колко години си, без значение на колко път си ходил в църква, ако никога не си се покаявал, ето сега е времето да дойдем и да се покаям пред Бога. Ако пък си вярваш човек и си познал Исус Христос, но пък съвестта ти те изобличава за нещо, сега е времето да кажем: Господи, благодаря ти за Святия Дух, благодаря ти за дара на покаянието, помогни ми да се покая, помогни ми да видя къде съм сбъркал, за да мога да се обърна и да оставя този грях и да живея обратно с Тебе, Господи. Татко, тази сутрин, заедно с всички, които ни гледат, ние избираме да се покорим на тая Твоя заповед да се покаяме. Господи, покаяваме се и в името на Исуса Христа вярваме, че Ти си умрял за нас, беше погребан на третия ден, на възкръсна от мъртвите. Благодарим Ти за дара на вечния живот. Благодарим Ти за това, че Святия Дух е тук между нас и продължава да работи. Господи, избираме да посветим живота си на Теб и се молим да работиш в нас и чрез нас. Благодарим Ти, Господи, за силата на Святия Дух. И избираме, Господи, да се покаяме за всяко нещо, което ни показваш. Благословено да бъде Твоето име, Татко. Помогни ни в живота ни, Господи, да бъде един извор на покаяние. В живота ни, Господи, винаги да се спомняме, че се нуждаеме от Тебе и от прошка. Освобождаваме прошка към тези, които са ни наранили и наскърбили. Прощаваме, Господи, на себе си. Молим Те, Небесни Татко, прости и нашите грехове. В името на Исус. Амен. Господи, благослови всички.